Абе, пиян. Кипа, да? Викал, бе. Може да е пуско. Чакай, викат. Скоро ли си язли? Какво става? Я чакай, дай чакай. Айде, Аз ще уволнение, Цяла бутилка си, цяла бутилка. Абе, творчество ли се наливава? Повяр. Всички уволнение. Ще малко са. Нека сме приятели, не е ли добре, ако си де. Стига, че си викал, бе. Амо има, това. Толкова клип ще го изпрата на баща ти после. За Том да те види къв си. Аз ти хило, Джони, Моето дивия! Просто. Често се... Откъде я знае? То откъде я знае? Байкур! Му има, Байкур. Нека сме приятели, не ли е добре, ако искаш де. Е са продължението вие. Обстроили ново съобщение. Общи до теч. Знаеш какво? Няма тук тапото да разпетиш. Пусни субтитрира. Знаеш какво? Сега ще пише, знаеш какво? My heart to pour open for you. Чакам то много. То е пиян. Я се усмихни на камерата. Я кажа, това шофа напита така. Моето дивия! Канарите бият 8 на 0, Кой биете? Ама ти, кой? Слушай, ямбо, кой би? Винаги съм те искал. Абе, аз не го че пил и тя. Аз като тук аз се бия. От това. Абе, сам ли го изпива? Да. То си личи. Ти може да ми стана. Ти си викал им хорове. Ти си говоря така. Ще ти викна пиката и това е също.